Едно събитие, което разтърси света. 35 милиона лири стерлинги годишно спряха да текат в касите на империалистите. На 26 юли тази година президентът на Египетската република Насър обяви национализацията на Суецкия канал. Построен с робския труд на хиляди фелахи, този важен път премина в собственост на египетската държава, на египетския народ. В столицата пристигна китайски художествен ансамбъл. Министърът на културата, другаря Рубен Абрамов, сърдечно приветства китайските артисти. С гостуването си в страната, ансамбълът ще запознае нашия народ с богатото разнообразие от многовековните танци, музика и песни на Китай. Няколко дни по-късно, столичната гара е необичайно оживена. 120 младежи и девойки от цялата страна, изтъкнати членове на Димитровския съюз на народната младеж, орденоносци, герои на социалистическия труд, бригадири и звеноводи, заминават за далечния Сибир и Казахстан да подпомогнат прибирането на реколтата от целинните земи. Те отиват да се влеят в огромния поток от млади съветски патриоти, да заякчат в труда рамо до рамо с комсомолците великата дружба с братския съветски народ. 350 години от раждането на Рембрандт ван Рейнен, гениалния холандски живописец и график. Тържествено честване в Централния дом на Народната армия. Йоханес ван Броузди, член на президиума на Холандския комитет на мира, произнесе приветствено слово. Заслужилият художник професор Дечко Узунов говори за живота и творчеството на безсмъртния създател на Саския. Автопортрет със съпругата Таная, настоятелите на Сукнарския снаф, нощ на стража. В Банско под снежните върхове на Гордия Пирин се издига новият паметник на Никола Йонко Бабцаров. Много гости и близки на поета са дошли за откриване на паметника. Другарят Карло Луканов говори за безсмъртното дело на Бабцаров. Навеки ще звучат вградените в паметника стихове на поета. Но да умреш, когато се отърсва земята от потровната си плесен, когато милионите възкръсват, това е песен. Да, това е песен. На десетина километра от София, край село Кремиковци, хилядолетия земята е крила в недрата си необятна желязна планина. До скоро пусто, полето днес е осеяно със сон. Сондьорската група Първенец на Геннадий Стоименов все по-дълбоко и дълбоко се рови в земните пластове и хората не могат да повярват на очите си. Под краката им лежат милиони тонове желязна, баритна и оловна руда. Няма да мине много време и на мястото на тези бараки, край тази първа минна шахта, ще се издигне нов голям промишлен център. Хиляди работници ще слезат в мините, ще застанат край високите пещи на огромен железодобивен завод. Пред строителите на Иркутската ВЕЦ в Сибир е поставена трудна задача – да върнат водите на Ангара към сградата на електростанцията. Штурмуването на реката започна с разрушаването на временния бент. Водата запълня огромната чаша на язовира. А след няколко дни Ангара беше укротена. Скоро един от крупните строежи на шестата петилетка, Иркутската водно-електрическа централа, ще даде промишлен ток.
Добри помощници на кооператорите от село Кутово-Видинско в борбата за високи добиви са младежите. На техните грижи са оставени 200 декара хибридна царевица и поле засадено с памук. Димка Димова и Павлина Софрониева са едни от най-работливите средношколци. Кутовските младежи с въодушевление изпълняват постановлението за селското стопанство. Това са обикновени локомотиви, но с тях машинистите от железопътното депо Първенец Плевен само за половин година извозиха 660 тежкотоварни композиции с 215 000 тона наднормен товар и достигнаха 40 милиона тон километри свръх обещаното. Колективът днес пред деня на железничара е горд със своите първенци машинистите Борис Младенов, Обрешко Обрешков и Христо Атанасов. С нови трудови успехи ще посрещне деня на железничаря и първенеца стрелочник Димитър Никол. Пътят е даден. Напред, железничари, към нови, още по-големи успехи. Писен е Искърския пролом. Долу реката Лъкедуши примамлива и хладна, а горе във висинето се издигат причудливи скали. В жарките празнични дни на лятото софиянци обичат да посещават тези места, да отдъхнат, да възстановят силите си. Риболовът е приятен и полезен спорт, стига да е винаги успешен. Смях, весела глъч и звънки песни поема полъха на вятъра и ги разнася по живописното дефиле от утро до мрак. Едно беззащитно сърненце, родено в румънската планина Ретезатул, изгуби своята майка, но то намери приятели сред другите обитатели на гората. Не всички гледат с добро око на младото сърненце. Учето го посрещна недружелюбно. Скоро една паничка с мляко осигури едно сърдечно приятелство. За световно първенство поръчна топка между жени се състезаваха отборите на Западна Германия и Румъния. След напрегната борба, румънските състезателки се наложиха над домакините и спечелиха състезанието. В град Аахен се състоя състезание за световно първенство по езда. Състезанието бе спечелено от италианеца Раймондо Динцео, който получи титлата световен шампион.